Хайде, внимание! Тишина! Готови за снимка! Ей, печи за! Ролсон! Запит! Жоре, бягай! Виждаш и чуваш, но тук е... Само се пази, моля те! Току-що се намесих в снимките. Мисля, че влязох в филма Бензин, за което съжалявам. Но сега отиваме към режисьорката, за да видим дали ще ми прости. А може би е добре все пак да кажа за нашите зрители, че се намираме буквално в най-големия екшън на снимачната площадка на най-новия български филм, който предстои да излезе през 2017 година. Сега ще надникнем при режисьорката Катерина Горанова. Оп, извинявам се, за да видим какво засне екипа току-що. Катерина, здравей! Здравей, но в момента няма как да видим. А аз влязох ли в кадър, съжалявам, за което? Успях ли да бля? Много лошо стана. Браво на теб! Извинявам се, че ви прекъсваме с нали знаеш колко... Благодаря от сърце, че ни отделяте време точно в този ден, деня на киното. Честит празник първо от мен. Благодаря. Катерина, честит празник и от мен. Асенце, знаеш колко скъпо изкуство е киното. Как успя да се навреш сега? Провали, не знам, ще трябва и да плащаш. Всъщност, другия режисьор и режисьорски дебют е на Асен Блатечки, но предполагам, че той участва в сцената и затова не го виждаме. Ето сега ще го видите и него. Да взема тук по един телефон, за да раздам гала и на останалите актьори, които ще могат да те чуват, за да им задаваш директно ти въпроси. Ами аз ще задавам, ама през това време... Режисьори, докато... асистенти, целият екип. Много лошо те чувам аз. Ма ти въобще не искаш да ме чуваш. Аз виждам, но можеше Катерина да ни разкажеш, докато видим другите малко за сюжета на филма, но ти вече се премести някъде. Да, ето ги при мен са актьорите Снежана Макавеева, режисьора и актьор Асен Блатечки и Пламен Манасиев зад него. Заповядай, Снежана, един телефон, за да можеш да чуваш гала. Да, коледните подаръци започнаха, тъй като вече мина Коледа, няма значение, заповядайте момчета. Асенце, докато слагат телефони, докато слагат слушалки, честити празника на всички от мен. Тази кола да ти кажа. Гала, говориш нещо, че не те чувам бъдеще. Говоря, прегръщам те, честит празник и по повод днешния ден. Желая с много успех и много лекота да завършите снимките на филма. Благодаря, душице, благодаря. Честит празник и на тебе и следващи празници честити. А, чакай, така. Чуваш ли я през слушалката? Е така, остави го този телефон. Чакай малко, Бензин. Бензин се казва филма, замирисва ми на екшън само от името. Ами да, така е. Ще има много екшън и други много хубави работи. Я поразкажете, айде издай малко. Няма да казваме много, но ей така, колкото да запалим любопитството на зрителите. Еми, какво ще разкажа, че участват Майкъл Мецън, участва в филма, участва Салиер на вокала на Godsmack, преговаряме за негова музика и така. И още хубави работи. И около 40 коли тунинговани. Може и повече да се даже. Леле, майко. Сега, разкажи ни с няколко думи за какво става дума във филма. На мен ми е интересно, сме за коли, бензин, скорости и може би и за любов, не знам. Разкажи малко, дай малко кукичка на зрителите. Всъщност, филма се разказва за любов, както в повечето филми въобще. Аз мисля, че това е една много-много красива любовна история, не разказвана до сега, или поне аз не съм гледал такъв филм. А иначе, който види някакъв материал или трейлер, или тизър, или каквото е било от филма, и Майкъл Мецън това като снима, българските бързи ярост, няма бе, това верно ли си го снили в България? Кажи честно, е такива неща. Но така да е, като има хубави коли, красиви хора и екшън, и всички веднага казват бързи ярости. О, значи това не те притеснява. Аз щях да те питам това, че чувам и аз това сравнение за бързи яростни, нямаш никакви притеснения с това. Абсолютно никакви притеснения нямам, защото смятам, че нашата история е доста по-стойностна от бързи яростни, доста по-сериозна история. Иначе ние не мога да се мериме нито с техните пари, нито с техните коли.
Но мисля, че мога да се борим с креативност и чувственост и така, и емоции. И ще видите. Ние сега след малко ще разгледаме и декора, защото тогава, честно да ти кажа, аз за първи път попадам на снимачната площадка на филм, т.е. преди няколко дни бях тук и снимахме кадри заедно. За мен беше страшно вълнуващо, защото всичко наоколо е много интересно и не всеки ден може да се види. Искам и се обаче да попитам и Катерина, все пак като режисьор, след малко ще дойда и към вас, но да ми кажеш, много филми са правени от двама режисьори. И са били хубави. Сигурна съм, че и вашия ще е така, но как се спогаждате на снимачната площадка? Има ли борба за режисьорско надмощие със сцени или не? Не. В момента, в който всички гледаме в една посока, имаме едни и същи цели. Няма как да има някакво разминаване. Не се карате ли за борби? Не. И двама режисьори, те са едно. те са толкова сплутени и толкова си се допълват един друг, че то не се усеща, че са двама. Е, супер, това е добре. Добре, Асен, нищо не издаде. Издайте вие жените нещо за сюжета. Гаферчетата напред-назад. Виждам и на мен ми направи впечатление това тук до сега, докато ви гледах. Кажете ми малко и вие двамата, Пламене и Снежана, вие как се чувствате във вашите екшън роли в този филм? Това е много се вълнувам. Много, изключително ми е приятно. Кажи ни каква е твоята роля, малко повече за образа. Еми, моята роля си е... най-хубавата. Ще я видите. Еми ти си толкова красива, че ако не ти дадат хубава роля, то грехота. Хем това, за което Асен говореше в екшена, хем в жестоката емоционалност. Ти... какво да ви казвам сега? Къде ходи и какво прави? Няма да ви кажа. Я ми покажи тук някакви татуировки, виждам, че имаш по ръцете. Дивачка абсолютна си, да. Uh-huh. Добре, аз лично нямам търпение да гледам филма, искам обаче и теб да те питам малко за твоята роля с тази хубава кълбойска шапка, да ни кажеш. Е, моята роля е най-хубавата, в интерес на истината. Значи виждам, че предстои бой тук. Добре. Аз даже вече не се вълнувам толкова. Аз се радвам, че си работим заедно, защото така компанията е наистина страхотна. Моята роля, това е константната величина на най-добрия приятел на този човек. Да. Да видим колана. Поздрав. Разцепих, браво. Това отговаря вече на доста въпроси, предполагам. Но наистина, така, надяваме се да стане нещо много, много хубаво. Поне за сега нещата вървят така. И след като двамата режисьори са хепи, а пък и ние сме хепи с тях, така, нямаме никаква грижа. Аз стискам палци да се случи. Асен, ти само искам да попитам Асен, той се впуска и в самия той да си изпълнява, знам, в други филми, каскади, в много екшън сцени участва. Тук така ли? Аз съм сигурна, че си наел Асена с Катерина Станели, каскадьори, добри шофьори, но вие самите правите ли част от нещата? Научихте ли някои трикове с колите? Естествено, правя всичко, което мога, което ми разрешат, защото ние не ехме добри, а не ехме най-добрите каскадьори. Те са много добри приятели наши, на всички тук. И има неща, които не ми позволяват да направя, защото или са много прекалено опасни, или аз не мога да направя толкова добре, колкото могат те. Но всичко друго си правя аз, естествено. Асене, на мен ми се иска много да се кача в тази кола, която е тунингована. Аз, честно да ти кажа, подготвяйки се за предаването, разбрах всъщност какво означава тунинговане. Преди това малко съм руса и да, просто признавам си тъпотата, абсолютно. Но искам да ви кажа, че след като разбрах какво означава тунинговане, искам да знаете, че аз също съм тунинговала моята кола. Аз имам мигли на фаровете, така че съм много напред с материала. Но преди да ме разходиш... Нали можеш да ме разходиш тази кола малко? Да, може ли? Ми да, що не? Аз обичам такива штуки. Я да кажа. Тя, моята, че е влюбена в бензина и в мъжа, е окей за филма, ама за тебе в живота ви съм много сила. Пробай поне до изхода на гаража, не, максимум. Ще ме тресне, най-ново да ми дойде към главата, да ти кажа... Не, няма такава опасност, спокойна съм. Да, разгледаме... да, в гала знам. Дай, ако искаш да разгледаме малко и декора, защото е любопитен. Добре. Сигурна съм, че за нашите зрители това ще бъде интересно. Всъщност, ние сме в автосервиза на твоя герой, нали така? Добре, разказвай ни малко за това. Нямам сега време да ви разказвам. Дайте бързо да ви покажам и да ви добре, гоня, защото трябва да снимам. Добре, показвай и ни гони, няма проблем. Ето така. Това всичко е построено от нашите художници. Така. Антония и Стъки.
това предимно от Антония. Всичко това го е правила тя. Тия тухлички, тези стени, това всъщност тази стена нямаше тук изобщо. Mm-hmm. Ето тези тръби са фалшиви. Нищо не тече по тях. Всички тези мебели ги е правила тя. Всички... Я имаш и фитнес уред. Всичко имам. Всички тия лампи са, ги е правила тя. Това тук работи. Я? В смисъл няма етап. И ти тук си, оп, полягваш си. Добре, хареса ви това. Ето тук не, не си полягам так, полягам си тук. Аха, това ти е дома, така ли? Да, ми е къщичката. А, какъв готин хладилник имаш? Да, това ми е хладилник, това ми е леглото. Жестоко, нямаш бира вътре? Не, няма нищо, не са го заредили още. Добре. Това ми е банята. Ама я виж какъв хубав дом си си сътворил. Еми да. Абсолютно. И всичко това е строено от художниците ни. А банята е много впечатляваща, ваната също, въобще е супер. Да. Мивката също е жестока. Никой не си реже вените в тази вана, защото малко ми напомня на филм на ужасите. Няма такова нещо във вашия филм, няма, нали? Не. Не. Добре, да съм спокойна. Хубаво, дай ако искаш само да влезем набързо в колата, за да изхвърчим навънка. Ох, Боже, милата стая кола. Искрено се вълнувам за този момент. Да. Все пак нали, се айде. Пази ти, че пробваш всички щуроти, но ми реши проблемите в живота един път завинаги, да се тресна там и да приключи. Асене, внимавай, моля те. А, да слагам ли колан? Майко! То само как кръмжи това ай, нещо. Да, чао, оставам го, това ще ми бъде. Еми, чао! И така, до тук беше всичко с Ася. От тук натам поемам аз. Можем, колеги, да се върнем към Катерина, за да си поговоря с нея за филма и за това какво предстои. Катерина, чуваш ли ме? Тя и микрофон да ли отнеса, бе? Е, добре, значи това на нищо не прилича. Исках да я питам, Катерина, как се работи с Майкъл Медсън, слушал ли е жена, режисьор и така нататък. Явно ще е след рекламата да си дойде нашето момиче с микрофона. Ако си дойде. Гала, понеже се каниме да ходим на вечеря, аз ти и Кремена от вече не помня колко сигурно няколко месеца и понеже не можем да се наканиме да го направим това нещо, аз ти предлагам тази среща да направим при тебе в студиото и мисля сега да дойдеш, ще доведа и Кремена и ще си говорим за всички неща от живота. Трябва да помисля дали внучето да не докараме, да ти го покажа, защото ние като не можем да се видим, ти даже не го знаеш как изглежда. Чакаш ли ме? Идваме. Аз не се завърна се, това е добре. Доволна съм. Виждам да, те. Жива съм, слава да. Богу. Жива си. Сега съм тук заедно с Катерина, с която ще довършим интервюто, така че питай каквото имаш да питаш. Защото снимките да сигурно започнаха отново, някой... Катя, нали? Гоните срокове, да. Трябва всичко да се случва бързо. Да. Предполагам, че е така. Разказвай ми, моля те сега, за Майкъл Медсън. Знам, че се снима в филма ви. Как се работи с този човек? Като жена режисьор, слушаш ли те? Опитваш ли се да си налага някакъв... някакви негови неща. Разкажи ми малко. Не. В никакъв случай. Той е първо брилянтен актьор и направи такива сцени, от които просто ти спира дъха. Нищо друго не искам да кажа, защото си заслужава. Е неподготвен да видиш епизодите и целия филм и да разбереш какъв изключително дълбок и добър актьор е. Изключителен. Между другото, тогава аз успях да направя интервю с него, което нашите зрители всъщност ще видят след директното ни включване. И моите впечатления от него също са такива. Аз за първи път правих интервю с холивудска знаменитост и трябва да ти кажа, че ще остана с страхотни спомени и много добри чувства, защото той самия е много сърдечен човек. Много добронамерен, да. Да, абсолютно. И аз лично много се забавлявах, защото дори си направихме Гала една снимка страхотна с Snapchat с лица като зайци. В смисъл такъв, че той самия има чувство за хумор и лошото момче на Холивуд се вмъкна в тази роля.
да има малко така по-шантав имидж. Много е готин. Много ми харесват чуждите звезди. Винаги се държат много земно, много готини, много отворени за всичко. Затова и аз му благодаря. След малко ще видим интервюто. Катерина, да те попитам за другата голяма звезда. Вокалиста на Godsmack, Сели Ерна. Как стана там? Знам, че Асен е бил голям фен на Сели Ерна. На групата още. Ами, ние сме изключителни негови фенове от много години. Още откакто излезе филма Боен клуб. Много ни хареса музиката и веднага изровихме от интернет с кой изпълнява. Ами, той е изключително също така земен като Майкъл Медсън. Много усмихнат, много добронамерен. Много на вид всичко да се случва супер готино. Браво. А каква е ролята му? С музика ли е свързана? Моля? Каква е ролята му? С музика ли е свързана? Има ли нещо общо с него самия? А, няма да кажа. Е, стига да е малко да е. Ей, значи разчитах на теб. Викам, сега ще вземем жената режисьор да ни поразкаже. Асен нищо няма да каже. Ти така. А Гала, само извинявай, мило, че те прекъсвам, но понеже нашите зрители в момента виждат снимки с него, това са снимки, които той е публикувал лично в Facebook профила си. Изключително щастлив и много, как да кажа, със страхотни отзиви за вас, за екипа, за филма, за снимачния процес. Така че явно и той е с толкова добри чувства към вас, колкото и вие към него. Да, наистина, чувствата са взаимни и е... Много сладък пич. Да. Много. Катя, сега като гледам колко работа сте свършили, какви хора участват в филма, вие със Сен сте режисьори, мисля си, че има всички компоненти този филм да се превърне в един много касов и много успешен филм. И на днешния ден точно от сърце ви го желая. Много ти благодаря, Гала. Още повече, че тук сме събрани и много добри приятели. Кажи ми само накрая, казахме, днес е ден на киното. Какво си пожелавате за този празник? Ами да ни се сбъднат всички мечти. А какви са те? Големи. Дай Боже, по Коледа се стават чудеса. Най-големите мечти ти пожелавам, ви пожелавам да се сбъдват и наистина да довършите филма с изключителна лекота. Ако имало някакви трудности и пречки, вече да не ги усещате по никакъв начин, пожелавам ви го. Благодаря ти много, Гала. Благодаря. Леки снимки, весели празници. Асенце, сега ще видим това твое интервю с Майкъл Медсън.